Здравейте, аз съм участничка в проекта на Фондация Оренда Традиции с бъдеще. Проектът много ми хареса като цяло, защото срещнах много нови хора, научих много нови техники от различни български занаяти. Проектът продължи цялото лято. Бяхме участници от различни училища в град Варна на възраст между 14 и 18 години. Мисля, че така програмата от организаторите беше много разнообразна и абсолютно всеки от участниците успя така да намери своя занаят. Ние сме Плами и Бети. Факт е, че във Варна изкуство има сред младите хора, но нашето изкуство е малко свързано с едно завръщане към миналите години. И традициите на българите. Да, защото малко се наситихме на модерно изкуство и е време да се свържем малко с нашите прадеди. И точно с това е свързан и нашия проект Традиции с бъдеще. Да. И сега тя ще ни каже... от общината. Да, хубаво е, че общината подкрепя подобни проекти. И точно това отразява нашата изложба. Че традициите трябва да се спазват, да се продължават. И точно наша е тази задача да ги запазим, защото ние сме младите хора и ние трябва да движим нещата.